нейния бивш играе Fortnite. Аха. Той ме беше оставил хора. Трябваше да дойде да ме види и ме остави в Слънчака, защото той живее в Слънчака и ме остави да играе Fortnite. Как Кристиан Райшев. Покажи им клипа. Покажи им клипа. Покажи им клипа. Покажи им клипа. Não, para, ela tira mortal, ela tira mortal, ela tira mortal, tira mortal, ela tira mortal, Тетка, играй Horizon Zero Dawn. Това игра в работа. Ей, чакай да плеем, моля, да рейтнеш физиката на един приятел. Викаш, Да рейтнеш физиката на един приятел. Харитон. Колко килограма е това момче? А тук да гледа надолу, гледа надолу, гледа надолу, вижда се. Колко килограма е, викам? Как да не гледам надолу, бе, братон? Какво е това, бе? Това ми е домашното по история. Диана, акше. Диана. Катерина! То си виси, висто е за говорене, не е за стоене на фака. Ще да отидеш на дансинга. Нещо е дансинга, Дунка. Дансинг Мястото... е танцуване. Майката. О, what? Партито вчера беше много яко. Парето вчера беше много кофто. Какво мислиш за моя ризъп лайн? Добре, де. Какво става, маце? Бати гея, Рижко. Оп, виж ли? Before и after. Това е before, това е Какво е направил, бе, брат? Бе, това е инсейн. А каква музика? Каква музика слушаш? Бонг. Налагане и наставане. За първи път да Адук, пусни им фон, пусни им 5 по 30 правим на ден, пусни им го. Пусни им го, пусни им го. ela tira mortal, tipo na capa. Никога ли не са ти казвали? Ела в моята тигрица ти е рекола, да ти покажа какво прави дедовия. Тя там взе през 100 подарък. Чакай, Светло, питаме. Умно е да ги вкара в полимат. Между другото не съм му казал да ги казвам. Мъкни бе. Или какво? Тия Ще му целунеш? Както ония път. Нямало никога уния път. Вие правите ли 5 по 30 серии за 5 минути от деня? Да ви покажа какво е. Покажи го. Чуваме се. Чуваме се, да. Опа. Той е направи. Емо. Той е Емо. Слушай Джулс Валт. Ай, си още. Can't take back the love. Същия. I still see your shadows in my I room. still... Хай малко, че пръснах малко камерата. Да. Can't take back the love that I gave you. Is to the point where I love and I hate you. Добре, всеки път се появява така един педарас. Еми, Дунка, имат вижън, бе, папанар. Какъв вижън? Тук нямате много вижън, бе. Заклей се в майка, че нямат вижън. Сигурно той лайнар е дошъл в моя храв, дето преди малко направи 3 кил. Ето това е умреля педарас. Дунка, слушай. Така прави майка ти. Бе, помня. Има неща и вярно се държа добре. Какво става, матца? Кристиан Райчев. Аз никога няма вляза в Олме ТВ. Просто си губиш. Бати си губиш мозъч. Така. Цецка, ти какво правиш? Обясни ми. Пиша думи по-английски. А как се казваш? Аз не покрих. Аз? Кристиан. Звъци, чута. Кристиан се казва? Заради имената. What the fuck? О, не, паяк. Паяк ли видяхте? Не, мама, не снимка. Не, снимка. Киската и смотра, майко мила.